Сега се пренасяме към Варна. След оспорвана битка, ГЕРБ не успя да запази лидерската си позиция и загуби морската столица. Новият кмет е Благомир Коцев от Продължаваме промяната Демократична България. Във Варна е нашият колега Теодора Георгиева. Тя сега ще ни каже повече. Добро утро, Теди! Добро утро от Варна. Морската ни столица си има нов кмет. Това е Благомир Коцев от коалицията Продължаваме промяната Демократична България. При обработени 100% протоколи в общинската избирателна активност, комисия Благомир Коцев получава 53.06% срещу досегашният кмет на Варна Иван Портних, който получи 41.52%. Пак ви казвам, 100% вече са обработени протоколите в общинската избирателна комисия. Сега до мен е новият кмет на Варна, Благомир Коцев. Добро утро, господин Коцев. Много оспорван балотаж и сериозна преднина за вас. Повече от 11%. Вчера, като излязоха първите прогнозни резултати, заявихте, че Варна се е заявила като един демократичен и свободен град. Очаквахте ли тази победа и този резултат? Мисля, че да. Очаквах го, защото често аз съм разговарял с хората по времето на цялата кампания и доста месеци преди това и се усещаше нуждата от промяна, която варненци искат. Така че този резултат не е изненада за мен. 11%, дори повече от 11% е този път разликата. Да, бих казал, че тази разлика е по-голяма от очакваната от мен, но тя още по-категорично и ясно показва, че варненци имат ясна позиция по въпроса, че Варна трябва да тръгне по нов курс. Вие сте бивш областен управител на Варна, познавате проблемите на града, на морската столица. Кое е първото нещо, с което ще се захванете като кмет на града? Едно от нещата, което ще направя е, разбира се, да въведа повече прозрачност. Чисто символично аз ще създам първият приемен ден от поне 10 години насам на кмета, поне веднъж месечно той да се среща с граждани. Но реално проблемите, които трябва да решаваме в момента, са бързо да привлечем инвестиции и да се възползваме от плана за възстановяване и устойчивост, където в момента се отпуска средства, включително за индустриални зони. Варна има така голяма нужда от индустриална зона, тъй като единствения голям областен град, в който все още нямаме индустриална зона. И Пловдив, и Бургас, и София вече имат по няколко такива зони. Другото, което ще направим е, ще обърнем внимание на Спаруховия мост, тъй като от Министерството на регионалното развитие потвърдиха това, че той има нужда от ремонт и дадаха писмо за намерение, с което да отпуснат средства за проектиране и за ремонтиране на моста в следващата година, което е добра новина за варненци. Сега Общинският съвет във Варна се оказа доста фрагментиран. Влязоха 12 формации. Трудно ли ще ви е работата с този Общински съвет? Най-вероятно няма да е лесна, но тя никога няма как да бъде лесна. Факта, че нито една партия или формация няма такава голяма тежест, че да може да доминира в съвета, до някъде е и добро. Защото това ще налага нуждата от консенсус между тези формации. И това вече ще е ролята на председателя на Общинския съвет и моята като кмет да обединяваме тези формации за добрите каузи на Варна и за добрите решения. И бидейки така фрагментиран, за нас ще е малко по-лесно да се взимат тези решения и да няма така отпор от някои от по-големите формации. Казахте, че ще работите за завършването на инвестициите в града, а за това да Варна да привлича все повече млади хора, които да се развиват тук? Категорично едно от важните неща е да запазим младите хора във Варна. Тези 6 университета, които създават нашите кадри, младите хора, които излизат от университетите, да намират своята реализация тук в града, а не да се налага да заминава за София или за чужбина. За мен това е кауза, защото аз самия съм завършил във Варна своето средно образование, но заминах за своето висше образование в чужбина и се върнах, за да работя за Варна. Това означава, че трябва обаче да има много по-добри условия, по-добро заплащане, инвестиции в сфери, които са привлекателни за младите хора, иновативни сфери, IT сектора. Всичко, което те в момента искат да работят и не го намират във Варна, трябва бързо да работим, за да го създадем. Добре, много ви благодаря за това участие. Благомир Коцев, новият кмет на Варна, който спечели с 53.06% след един изключително оспорван балотаж. Много благодарим на Теодора Георгиева, която предава на живо от Варна.